приятел верен като него, не няма подобен и няма да има. Може ли да се намери приятел верен като него, не няма подобен и няма да има. Ако не беше ти, Исус, къде ли щях да бъда сега? Но имате и това прекрасно е. Ако не беше ти, Исус, къде ли щях да бъда сега? Но имате и това прекрасно е. Може ли да се намери баща загрижен като него? Не, няма подобен и няма да има. Може ли да се намери баща загрижен като него? Не, няма подобен и няма да има. Ако не беше ти, Исус, къде ли щях да бъда сега? Но имате и това прекрасно е. Ако не беше ти, Исус, къде ли щях да бъда сега? Но имате и това прекрасно е. Ако не беше ти, Исус, къде ли щях да бъда сега? Но имате и това прекрасно е. Ако не беше ти, Исус, къде ли щях да бъда сега? Но имате и това прекрасно е.